Здравейте, аз съм Емо 2 Телши и днес ще ви разкажа малко повече за перфораторите или така наречените пънчове. Какво представляват те? Един перфоратор, който реже формичка, е най-елементарното нещо, което човек разбира, когато му се каже пънч. Разбира се, с това изобщо не се изчерпват перфораторите. Естествено, те могат да бъдат такива с разни формички, могат да бъдат бордюрни, могат да бъдат такива, които режат ленти, а също така и перфоратори, които режат много фигурки наведнъж. Сега ще ви обясня за всеки един по-отделно, за да видите колко лесно се ползват и колко удобни и ефектни неща се получават с тях. Първо, най-лесното са пънчовете, които перфорират някаква формичка. Сега, имайте предвид, че тези пънчове, масово разпространени пънчове, на независимо каква фирма, имат ограничения за дебелината на картона. С тях не може да режете картон по-дебел от 200 грама, защото някои пънчове, особено по-маничките, изобщо няма да срежат картона, а по-големите, които срежат картона, ще ви се износят самите остриета много бързо и ще си съсипете перфоратора за много кратко време. Другото нещо, което трябва да знаете, е, че много тънка хартия, каквато е тишо хартията и хартията за принтер, също не е препоръчително да режете с тези перфоратори, защото особено перфоратори, както ето този примерно, който има много финни детайли, тук може да се задави перфоратора с тънката хартия и по този начин да си го унищожите. Така че ползвайте хартия между 120 и 200 грама. Това е препоръчителното като грамаж. Сега, за поддържане на самите пънчове е хубаво, ако искате да си запазите остриетата по-дълго време, на определени периоди просто да перфорирате няколко пъти през това най-обикновеното готварско алуминиево фолио. Това нещо до една известна степен заостря самия перфоратор. Също хубаво нещо е, ако може да си намерите така наречените восъчни листове. Това са листа с восък отгоре и да перфорирате няколко пъти през такова нещо, защото самия восък омазнява остриетата и прави по-лесно самата перфорация. Сега, как се използва този пънч? По-маничките, особено както са тези двата размера, специално са от по-малките перфоратори, може да ги използвате и в ръка. Взимате си едно лище, хващате, натискате и перфорирате. Нищо сложно. Повечето перфоратори имат отделеница, от което след това да можете да си извадите формичката. Естествено, много лесно е. Ето така. С натиск. Както вече казах, малките може да ги режете и застанали върху масата и наобратно. Ако имате някаква картинка, примерно това е дизайнерска хартия, искате да се вижда някаква картинка, може да си го сложите наобратно и да го перфорирате така, за да видите дали картинката ви е центрирана и дали попада в частта, която ще бъде изрязана. Сега, това обаче не е толкова приложимо за големите перфоратори, както е този мултиперфоратор. Защото те са много по-големи, изисква се много повече натиск и не винаги, когато го хванете наопаки, ще имате достатъчно сила по този начин да перфорирате, особено ако перфорирате по-дебел картон. Затова тук по-хубаво е да оставите перфоратора на масата, слагате картона, който ще режете и смело натискате, като хубаво е да натиснете с тази част на длънта. Смело натискате, докато изтрака. След което си изваждате. Хубавото на мултипънчовете като този е, че наведнъж режете няколко формички. Така имате повече. И съответно може да ги ползвате. Обикновено тези формички са
надграждащи се, т.е. близки размери, и може да ги ползвате, за да се надграждат една в друга. Друг тип перфоратори са така наречените ембосинг перфоратори. Те изрязват и правят релеф на самата фигурка. Сега ще ви покажа тук. При тях няма, не се виждат на гърба на перфоратора. Защо? Защото самата изрязан елемент трябва и да бъде и притиснат. Затова не чакайте отдолу да падне. Ето го нашето прекрасно листенце. И вижте, че той има релефни жилки. Много красиво. Тези перфоратори идват в най-различни варианти. И, както виждате, ползват се по абсолютно същия начин, като другия тип перфоратори. Интересен тип перфоратори са бордюрните. Тяхната идея е да създаде декоративен бордюр. Като те също се ползват много лесно, много удобно. Взимате хартията. Задължително трябва да изравните с ето това ръбче тук, за да сте сигурни, че режете в права линия. Взимате и започвате от някъде. Просто перфорирате. Следващата перфорация обаче, трябва да изкарате това, което вече сте срязали, и да го подравните така, че да ви се изравни с тази шарка, която е нарисувана отстрани на крилцата на перфоратора. Когато е подравнено, режете пак. И така, колкото пъти искате, продължавате лентата, колкото ви е дълъг картона или колкото ви трябва. Малко. Когато свършите тази лента, пада и вижте какво красиво бордюрче си създадахме за нашите проекти. Един подвид на бордюрните перфоратори са перфораторите, които режат лента. Те реално изрязват цялата тази фигурка като лентичка. Да не ви притеснява, че крилцата са прибрани, това е с цяло минимализиране на пространството и по-лесното им съхранение. Просто отваряте крилцата, ето те веднага се виждат. Взимаме си картончето, слагаме го и режем. Отново, когато изкараме картончето, внимаваме и хубаво подравняваме с картинката отстрани. Режем още веднъж и виждате как той изрязва двойна лента. Такъв вид дантела. Много красив ефект. Много приятен за всякакви картички. Сега. Един още по-интересен тип пънчове са комплектите от ъглов и бордюрен перфоратор. Ще си разчистя малко тук перфораторите, да не се натрупват. Този вид комплекти идват заедно и идеята им е да се направи готов елемент по цялата страница. Как се ползват? На всеки перфоратор, когато го вземете, има инструкции какъв размер картон трябва да ползвате. Първо си прочетете инструкциите, защото това няма да стане с всеки размер картон. Те си имат едни определени размери, с които трябва да се съобразявате. В този случай, този перфоратор, който е на Martha Stewart, има 10-20 вида размери, но това, което аз съм взела, е 6 на 6 инча. Първото, режете ъгълчетата. Хващате и режете. Както виждате, това става много лесно. Тези крилца тук отстрани са ви помощни, за да може хубаво да влезе картона и хубаво да центрирате ъгълчето. Режете. И готово. Дори така само изглежда много красиво, но сега ще стане още по-красиво. Отваряме си бордюрния перфоратор и нагласяме
Това, което е изрязаното ни ъгълче, ето вижте тук, къде са нарисувани началото на това ъгълче. Първото нещо, което трябва да направите, е да изравните, ето така, да изравните изрязания вече елемент с шарката. Тоест, тук трябва нашия елемент да покрие шарката на перфоратора. Ето така. Когато сме готови, режем смело. Чудесно. Същото нещо, хващаме другата шарка от другата страна. Хващаме. Нагласяме. И тук я нагласяме да е пък с ушенцето от другата страна. От тази страна вече, понеже имаме готова изрязана шарка, гледаме пък тук също да съвпада, за да сме сигурни, че перфорацията ни ще върви в една права линия. И режем. Вижте колко е красиво. Същото нещо повтаряме на всички страни. И ето нашия елемент е готов. Вижте колко е красиво. Страхотно за всякакви. Тук може в центъра да се сложи снимка. Просто да стане прекрасно. Надявам се, че съм ви била полезна. И ще пробвате перфораторите. Лек ден ви желая. Чао, чао!